Здравейте, приятели! Аз съм Денито Про Геймър и днес ще играем Ice the Horror Game. Това е една страшна игра. Да. Малко страшна. За мен не е страшно, но така пише. Аз за първи път я играя. Сега да ви обясня какво е целта. Трябва да намерите 20 ключа или там списъци, за да излезете. И една глава ви преследва. Има някой на стената нарисувани очи и вие трябва да ги вземете, за да видите къде е. Ето, Стивко, баща ти пристига. Много рано за игра. Рано. Ми да, бабо. Колко е? Няма Папа, 5 като часа. отидеш, искам да седнеш да четеш. Чули? Направо днеска малко. Сега не знам какво да направя тук. И сега все още не ме преследва, нали? Да, преследвате през цялото време. Трябва да бягаш. И да търсиш. Търси в шкафовете. Отвори го. Няма нищо. Огледай се за изход. Излез. Върви към нея. Върви към нея, тя сама ще. Тя сама ще отвори. Ако буде. Пак приятел. Да. Надолу. Стълбите. Побързай. Или ще хване. Ако не се скриеш под стълбите. За първи път я играе. Ако си под стълбите. Под стълбите, назад. Бързо назад. Не, под стълбата. Е, тук. Скри се. Око. Сега можеш да видиш дали. И това. Рън, бягай. И не успяхме да я видим. Убита. Сега съм аз. О, един ключ. Всъщност са били ключове. После ще видим картата. Око! Идва. Наближава. Знам, че идва. Много е близо. Наблизо е, трябва да се махаме. Не трябва. Чак като ми изпише рано. Гледай внимателно. Дали не идва? Ето я. Ето я. Дами и господа. Бягай! Ето я. Колко е секси. Ще на... Ако не бягаме, може да ме уби. Както сега. Аз не знам как се играе и не мога. Просто тук има... Чакай. В шкафовете търсиш дали има ключове. Ако има, взимаш. Нека пак го играеш ти. Хубаво. Този път да избягаме, а не да я видим лицето, защото... Е грозно. Да, наистина, доста грозно. Но самата игра е много страшна. Да. Офа, ще си взема Око. истина вода. О, тя е долу. Сега ще видим. Отново на същото място е, където я видях.
Така. За сега не мога да намерим нищо. Светкавици! Кажи на бабата ми дали е сок. Je n'irai pas par 4. Je n'irai pas par 4 chemins, cherchant Близо е! mon Треперят предметите. Близо е. Пуснахме музика. Страшна музика. Отново ли тук? Взех парички. От това, тук са ги обесили. Мисля, че това е край, защото нещо не умея чак толкова. И не ти харесва, нали? Да. Нещо не ме бие в такива игри. Така че... Ще изтигля някоя друга. Така че няма да има друг епизод. И това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Да. И чао. Абонирайте се за моя канал. Да. И за моят The Grease BG. Да, абонирайте се. И чао.